Здравейте, хора човешки! Днес ще снимаме клип за... Познайте моите неща в шкафа! И така, започвам. Така, сега съм го отворила. Ще видите какво е. Започвам с най-първото нещо. Малко. Ето този пенал. Най-любимия ми пенал в целия свят. Така, вътре има лепило. Една ножица. Една капачка. Така, ето този пенал. Ето това. Ето, ако искате да вижте. Така. Личната ми карта. Химикалка. Аз много обичам синьорите хора. Ето още една химикалка. Не знам дали се вижда хубаво. Ето зелена. Ето едно ножче за пластелин. Извинете. Имам и пастели. Много са. Ама няма да ги показвам всичките. Още една химикалка. Тази ми е най-любимата. Един перомолив. Ето, син. Нали ви казах, много обичам синьото. И два оранжева. Ето, перомолива. За всеки случай. Що другите не си носят неща. И една острилка. Така. Изчакайте да прибера. Така, второто нещо е, чакайте. Любимото ми Hello Kitty коте. Ето, вътре се побират бомбонки. Ето. Ето отзад как изглежда. И пише Pens. И пише Candy. Да. Така. Ето, това ми е любимата книга за... Ето, енциклопедия за кучета. И стигнала съм до глава. Ето, сега ще видите. Да. И сега ще ви покажа моето любимо нещо. Моята първа енциклопедия. Ето, имам още една. Моята първа енциклопедия. Ето тази изглежда ето така. Все трябва да е за някакви животни. Така. А тази изглежда ето така. Опа, чакайте, че това е от начало. Ето. Това е за наука. Ето. Така. Другото нещо е едно много екстремно нещо. Прашка! Много е яка. Може да стреляш камъни, да разбиеш глава на хора. Добре. Другото нещо е блок. Да. Аз обожавам блокчета. И така, чакайте да го покажа. Тук не съм рисувала. Чакайте. Аха. Ето тук имам шестица на тази рисунка с двоички. Така. Ето тук не съм си довършила. Така. Аха. Ето тази малко изглежда грозна. И нищо. Ето тази се казва Сой Луна. Не съм я написала, защото нямах време. И свърши са. Така. Ето това е любимата ми рисунка. Рисувахме с моята приятелка Рая, която е много добра. Така. Не съм рисувала. И вече няма, освен ето тази рисунка, която не знам дали много ще ви хареса. Не съм я отсветила,
какво да направя. Така, мила съм малка. Другото нещо е моят любим дневник. Сега ще ви го покажа. Чакайте малко, съм откъснала май страници. Ето, тук съм справила да рисувам нещо. Това ми е била като малка. Ама нищо. И това е с широки редове. Ето. Ето. Така. Другото нещо е тази карта. Много е голяма. За четене. Ето. Така. Чакайте да я прибера. Ето тази хубава картинка. Така. И тук пише Дивечът в България. Вие го виждате наобратно, защото така ми е камерата. Така. Ето това. Ето това е другото нещо. Поставка за много неща. Ето така изглеждат вътре. И стоп. Ето това е най-любимото ни нещо. Cookwings. Ето. Вижте как изглежда. Cookwings. Ето отвътре. И така. Това е втората ми най-хубава книга. Аз си обожавам. Аз съм стигнала ето тук. Ето. Глава, чакайте да ви покажа, защото ми се разбира. 105. Така. Чакайте. Другото нещо, което ще ви покажа е ето тази книга. Така, хищниците. Ето хищниците. Така, ето как изглежда отвътре. Това е началото. Ето така, динозаврите. Ето тук някаква пума. Да, ето една пума, черна пума. И така. И чао за днес. Ще има. И искам долу в коментарите да напишете нещо. Искам много абонати. Искам все така с това сърце. Чао!